ВИТ Канари. Днес е малко по-различна обстановка, но това се дължи на това, че съм на почивка. И честно да ви кажа, съжалявам, че си изгубих 2 часа от почивката, за да гледам този абсурден матч на Ботев Пловдив. Не знам наистина какво да коментирам, не знам има ли какво да се коментира, но през цялото време, през всичките 90 минути, Ботев сякаш не пожела да играе футбол днес. Първото по време беше комично, изключвам грешката на Зенгер, момчето не игра чак толкова зле, сбърка, на всеки се случва. Как реагира отбора? Никак. Абсолютна апатия, абсолютно нежелание, сякаш просто този матч трябваше да мине, все тая как ще свърши. Може би ако Ботев Враца си бяха вкарали 2 автогола, щяхме да ги победим. Иначе абсолютно с нищо не показахме, че имаме желание да вземем каквото и да било днес. Няма да чакам на Генчев изявлението, то не ме интересува. Той да си прави изводите, но Ботев, както предните видеа казвах, че трябва да надгражда, да върви стъпки нагоре. Днес беше едно сгромолясване надолу. Никаква игра, нищо. Да, второто по време може би опитахме нещо, но то нито беше достатъчно, нито беше нещо запомнящо се. Като цяло, освен Дани Наумов, останалите 10 човека им чувство, че бяха отишли до Враца така да се поразходят и да пият по едно кафе и да се прибират. Не може така да се подхожда към такива матчове. Не може да обявяваш цяла Европа и да играеш по този начин. Абсурдно е. Наистина не знам какво ще правим при положение, че ни предстои матч с много по-силни отбор на Левски. С какво настроение ще излезем, какво ще бъде настроението в самата публика. Абсолютно този матч беше един истински провал за Генчев и отбора. Разочарован съм, честно да ви кажа, не ми се и коментира много. Както казах, съм на почивка и се развалих почивката да гледам една продукция, която не знам, сигурно трябва да намалят тази група с още 2 отбора. Селски матч, селски отбори, абсурдни отигравания и като цяло Ботев Враца мога да кажа, че си заслужи 3 точки. Да, сигурно в Пловдив ще ги победим, но все тая. Когато един отбор е обявил, че гони цел Европа, той трябва да го показва в всеки един момент, а не да си играе когато иска. Така не става. Яд ме, защото не смятам, че Ботев Враца е чак толкова класен отбор. Смятам, че ако бяхме продължили да играем добре, както някои от миналите мачове, изключвам Лудогорец, но да кажем, че срещу Лудогорец, там футболисти са друго ниво, там по-трудно е да направиш нещо смислено, но днес срещу отбора на Ботев Враца, който в миналия кръг едва събра 15 човека група, наистина е доста кофти да загубиш без абсолютно нищо запомнящо се, което нашите футболисти да направят, така да кажат, опитахме, ама не стана. Не. Просто е така, матча си мина, даже накрая нямахме някакъв, да кажеш, луд финален штурм или нещо такова. Не. Просто чакахме съдията да свири. Несериозно, не знам на какво се дължи това, не знам някакви проблеми в съблекалната ли има, почвам аз да се чудя, защото е доста нелепо да излезеш по този начин и да играеш така в един матч, който е важен. Всеки един матч е важен. Особено сега с намалянето на групата няма такива филми от сорта, този матч да мине. Не. Ние трябва да се борим за 3 точки във всеки един матч. Виждате топ 4 още в края на август вече е оформен. Левски, ЦСКА, Числото и Лудогорец. Тези отбори изглеждат недостижими. Ние, ако искаме да сме дори под тях, пак няма да стане с мачове като днешния. Няма да изпадам в подробности да говоря за отделни футболисти. Калуи Меоти слаб матч, дали отпред играе Окох или Маскоте, все тая. Отзад пак зле, не знам кой прави селекцията, не знам кой избира тия играчи. Повечето не стават. Коко Илиев, титуляр, нищо, кръгла нула, винаги това момче винаги е много зле. На негово място влезе Мауро Родригес.
Той като че ли малко по-добре беше, но пак нищо особено. И като цяло, наистина, много, много слаб и разочароващ матч за нашия отбор. Така няма да стане и най-изнерващото е това, че окей, винаги ще има момент, в който ще загубиш. Няма отбор, който само да бие или дори някой път ще случи нещо кофти, ще паднем по нелеп начин. Абсолютно нормално. Но, когато виждам нежелание, когато виждам разхождане, когато виждам така отбиване на номера, аз се изнервям и това не може да се случва в клуб като Ботев Пловдив. Ако някой му идва тежко, независимо дали е треньор или футболист, да носи екипа на Ботев, може да отива да рита в Падарско, в Спартак Пловдив, в Маричката или където си иска. Но когато си футболист на Ботев, ти трябва да покажеш защо носиш този екип, защо получаваш една никак не лоша заплата, колкото и да си говорим за тавана на заплати, а не да ми се разхождаш. И въпреки всичко ви призовавам мощно на стадиона с Левски да напълним колежа, да подкрепим името Ботев Пловдив, да подкрепим момчетата пък каквото стане. Ясно е, че Левски в момента са по-добри отбор, ясно е, че трудно ще им се противопоставим, но с помощ от публиката и ако този път решат да се раздадат на 150%, даже не на 150, а на 250, то можем все пак да опитаме да вземем нещо от този матч. Левски ще идва след тежък сблъсък в Гърция, така че всички на стадиона и да подкрепим Ботев Пловдив. Името Ботев Пловдив. Харесайте видеото, дайте по един палец нагоре, това помага. Абонирайте се, ако още не сте и въпреки загубата, само Ботев. Ботев е вечен, той не умира.